Опитахме се да направим софтуер, който да играе на шах. Окаже с 500 клиента повече, нали, които тук една компания е купила друга. Тук в България, знаеш, все още Тоест това, че сте имали по-голям екип, не почна да пречи. Се увеличиха клиентските база с над 50%. Фактурата ни буквално за един месец се качи 3 пъти. Вие сте с интернет предприемачи, аз съм Теодор Овчаров, а днес на гости при мен е Любомир Русанов, основател на JetCost. Здравей, Любо! Здравей, Тео, благодаря ти за поканата. Благодаря, че си тук, за мен е чест. Историята на Любо е, аз бих казал, доста интересна и ще влезем сега в детайли за създаване на компании, екзитване, придобивки и така нататък. Но преди да трябва да си говорим детайли за такива, бих казал, доста сериозен бизнес теми, аз бих върнал топката малко назаде и бих искал да се върна към Любо в началото. Любо още като дете, като ученик. Всъщност, кажи ми повече за тебе. Какво дете беше? Предприемачеството, нещо, което се роди с него ли, или по-скоро страстта ти към технологиите беше водеща? Имаш ли примерно Сергия за ремонада? Или по-скоро всичко започна от компютъра? Как стартира всичко? Ако спомня сте като дете, не съм се чувствал тогава като предприемач. По-скоро наистина ти го цели желанието за достъп до технологии, компютри, особено тогава започваха компютрите, буквално правят 8, не знам колко хора си го спомнят какво беше. Излезе и аз бях много заплемен от това. Ходих на тогава нещо като извън класни такива занимания. Тогава всичко беше доста държавно регулирано, говорим за 80-те години равно на миналия век, където имаше организирани такива курсове по компютри, особено за деца, защото аз когато съм бил дете. Даже скоро си говорих миналата седмица с един колега в офиса, учихме един език, който бяха адаптирали език за програмиране, адаптирали на български език за деца, т.е. програмираш се на български мисля, казваш се Лего. Лего? Да. Интересно. Не Лего, Лого, извинявам се, Лого. Който имаше една темка костенурка, която там беше от триъгълниче на зеления екран, което можеше да я управляваш, да рисува, беше много интересно, особено за деца тогава и това първи досег с компютри, нали, компютъра се бутваше с дискета. Чеволейка 5.25 инчовете, нали? Да, първо бях тези метите, по-големите дискети, така че още тогава има някаква страст към компютрите, към технологията и към електрониката. Нали? При мен дори компютрите може би не бяха най-силното нещо тогава, по-скоро беше електроника, някакви платки, такива неща, много съм се занимавал вкъщи, беше страшно, особено малко по-голям. Като станах, имаш супер много схвърлени с всякакви електронни компоненти, поялници, такива неща и това съм ми учил, реално. Но някак си тази страст после намаля и се обърна повече към софтуера и към софтуерната част на технологиите, да кажем. Кой клас си, когато го учиш това програмиране? Бях малък. Не си спомням, може би 4-ти клас. 4-ти клас, виж, ще кажеш поне 8 лава. Не. Не знам, може ми се случи, че е било 4-ти, беше много отдавна, наистина. Може и 5-6 да е било, по-скоро 8 мисля, че вече учихме някакъв Basic, нали, тогава, нали, основата на Visual Basic, може би. Пак беше на тези правец. Паскал тогава вече съм се занимавал, тогава беше много популярен, особено за учене на програмиране. Паскала, нали, като така по-алгоритмично направен език беше много популярен. После той в Delphi преля, нали, който се занимавал с първите бизнес софтуери в България. Аз се пишеха много на Delphi, не само в България. Те и аз като бях ученик, още учихме Паскал в интерес. Наистина, аз поради тази причина отказах да го уча. Обявих, че бил мъртъв език и така. Но това са, нали, по-ревите на младостта. Слично сега, ако се върна назад, по-скоро бих го учил. Не е излишно в крайна сметка. Концепциите са същите.
Имаше, в смисъл, имаше ли в семейството някой, който така технологично беше ориентиран или това си беше някакво лично свое? Сега моите родители и двамата са инженери, но не в тази област. Нали. Майка ми е машинен инженер, баща ми е електроинженер, нали, но той е по-към силовите неща, силовите електротехника, да кажем. Учен, но все пак нали, по тези години електрониката не е била най-популярното нещо като цяло, но си имам нещо технически заложено в тая посока. Но, например, брат ми, който е само една година е по-малък горе-долу от мен, той пък въобще нямаше интерес в тази посока и той се ориентира към икономиката. Така че да, различно. Интересно. Добре, кога така се случи, казаш, нали, първо повече електроника, после се прелява към софтуер, това го правеше за твое удоволствие, предполагам. Да, горе-долу, да, гиковско такова, нърдовско, да кажа, сега ми повече му казват. Даже с приятели сме се събирали, сме програмирали някакви неща, дори после и в тогава му казах на техникум, сега професионална гимназия. Казват, нали, там продължихме, нали, там имахме и вече по-сериозно работа с по-хубави компютъри, вече издаваха и 32 битови компютъри, вече, които са предшественик на модерните, нали, компютъри. Спомням си, тогава получих първия по някаква държавна тогава, не си спомням, компютър, който беше компакт, съвсем съвременен, с цветен дисплей, но изтелехме Doom, първата версия. Направо го съсипахме в училище. Да беше един само, със съжаление. Дума беше като фантастика. Тогава 3D ходиш. Аз знам, че това е първия да имаш 3D. След Wolfenstein, може би. То преди това имаше други всякакви игри, нали, там и за правеци, 8 и 16 имаше различни игри, нали, най-класическото Тетрис, няма какво да го споменавам. Нали, имаше различни игри, но Дума беше някакси друго ниво. Ръбърна индустрията, със сигурност. Добре, кога, всъщност преди това, кой ти е първият ярък спомен за някакъв програмен готин продукт, който си изкарал, дали сам, дали с приятели, и всъщност даже това ме навежда на друг въпрос. Казва, че сте се събирали да програмирате. Долови ли тогава още нещо в организация на екипи? Т.е. може да се каже, че по някакъв начин? Не, много рано беше това. Това по-скоро беше наистина забавно, но мисля, че нещо конкретно, даже като продукт сме направили, нали, това нямаше тази, поне в България този майндсет на предприемачето и такива неща, те доста по-късно ги научихме, нали, като концепции. Спомням се, че с един приятел правихме един алгоритъм опитахме се да направим софтуер, който да играе на шах, нали, с който беше доста сложно, но не го успяхме да го накараме да е много умен, нали, защото Макс и ние не можахме хубаво да го програмирахме, ние бяхме чели някакви неща, нали, то беше доста сложен алгоритми с графи, с изчерпване на комбинации и така нататък, където реално той не му стигаше тогава паметта, за да направи всички възможни комбинации. Се опитваше се. Най-трудното беше да се направи, той стига до някакво ниво, да речем 5-10 хора напред, но те комбинации ставаха огромен брой. И най-трудното беше да направиш оценка от тези, които си стигнал позицията, коя е най-хубавата позиция, за да прецениш следващия си ход. Нали? Това ти говоря дори за 8 битов или за 16 битов, ранните 16 битови компютри правец, които, нали, бяха не си спомням точно, но с 768 килобайта памет или нещо такова, т.е. не имаха много памет в себе си. И това беше така нещо интересно. Играл съм с различни неща да правя, бях си играл да правя една програма, която работи с кради бикове, тази игра, не знам дали я знаеш. Защото играха дори в училище от скука. Нали, идеята е, намисля си някаква дума, ти си смисляш някаква дума и аз ти казвам, да речем, буква А, и ти буква А на първа позиция, да речем. И ти казваш, ако съм оцелил само буквата, че има ато, е крава, а ако съм оцелил буквата и позицията е бик. И в крайна сметка аз трябва да позная каква е думата. И ти също бе с мене и който първи познае печели. И това се опитах го направя с софтуер, нали, който да познава моята дума.
Нали, защото тогава беше интересно алгоритми, по-сложни алгоритми, тогава с дървета, нали, го бях направил с, нали, софтуерно. И беше много интересно, нали, за мен да го програмирам. Мисля, че на Паскал тогава го писах това. Без да е някакъв. Не се чувствам някакъв супер добър програмист по принцип. Нали? Занимавал се и съм изкарал пари директно с програмиране, или бил съм и програмист, но осъзнах, може би, че няма да стана най-добрия програмист, имаше много по-добри хора от мен. Аз за шаха, между прочим, е наистина добър налог. Разбира го компютъра, че ме свършил паметта. Аз като бях ученик, ходех на известно време на уроци по шах и си спомням, че така ми беше прегрял един ден главата, че не знам дали се разболях, защото това или нали, наобратно, обаче цяла нощ сънувах някакви комбинации беше. Ами той другото беше при нас с шаха, че ние не бяхме пък прочели достатъчно много теорията на шаха. Повече се опитахме да го решим така brute force с софтуер, което всъщност нали, така ти дава някаква идея, че ти ако не знаеш концептуално какъв е проблема, не можеш да го решиш софтуер, но сам с софтуер много трудно може да се решат някакви проблеми по brute force, такъв буквално начин. Да. Това е много интересна концепция към това, колко трябва да разбираш проекта, бизнеса на някой заработчик. Трябва да го разбираш за не трябва да го разбираш, защото иначе малко откриваш топлата вода, ще трябва да откриваш, което много ще ти създаде много проблеми. Добре, кога беше първият ти сблъсък с бизнеса? Кога може да кажа, че за първи път спечели пари със собствен труд и така, което не случи към предприемачеството? Защото до сега си говорихме за софтуери, градивни. Ами, то беше такъв, не е да се събуди да кажа, от да става предприемач. Малко се случи, когато бях вече тук в София като студент. Нали, като студент си намерих работа в компания като програмист, без да съм работил. Тогава имаше много търсене за програмисти. Сега нали, понамаляно, тогава вземаха и съвсем начинаещи, нали. Поне така мен не взеха, не казвам, че винаги така се е случвало, но първо започнах в една фирма, там реализирахме някакви проекти за крайни клиенти. Не бяха някакви супер сложни проекти, бяха по-приложно насочени. Тоест там беше по-важното да знаеш самите API, софтуера, бизнес задача, която искаш да решиш, самите алгоритми или нещо такова не бяха нещо сложно. И то това е нещо, което реално през годините се оказа, че реално много хора са доста години работят в софтуерната индустрия, без да са така по-хардкор програмисти от първите поколения, където алгоритми, структури от данни, тези неща са били фундамента. Нали, не знаеш, имаш една функция в езика си sort и тя сортира, но ти не знаеш, че има 10 или 100 различни алгоритъма за сортиране или за търсене, нали, в чисто софтуер, но ти не ги знаеш и не искаш да ги знаеш. Така че, но ти си работиш пак като програмист, защото решаваш бизнес проблеми. Да, аз доколкото знам, сега не знам как, но преди тези 15 години знаеш, че все още, когато се учеше при Софийския университет програмиране, мои познати, които са учили, там ви сблъскаха директно с висша математика. Мисля, че все още е така, нали? Да. Тя математиката винаги е била близка до софтуера. Аз също не съм учил професионално за програмист. Не казвам, аз пак почетавам, не се имам за някакъв супер добър програмист, но винаги са ми били интересни тези по-теоретичните неща и по-фундаменталните неща на програмирането, нали, ако щеш и как създаване програмните езици, как се създава програмен език, цялата теория там, която стои за това. Включително се спомням в едната фирма, имах един колега, който учи информатика в Софийския. Аз учих друга специално в Софийския, не в Софийския, в техническия, въпреки че работех като програмист и той още тогава показваше за машин лърнинга си говореха. Това е преди 20 години, повече от 20 години, нали? И точно аз сега покрай AI бума, нали, го казвам, нали, той ми показва как ти му даваш инпут, да речем, че 2 плюс 2 е 8. Подаваш му грешен инпут, той го се обучава и после на база на този инпут ти решава задачите на база на грешно подаване с първоначална информация. Нали? Тоест, после му кажеш колко е 2 плюс 2 и той ти казва 8. Нали? То няма критично мислене. Да.
Това е... Значи още тогава сте си така задълбал леко в AI неща. Това беше от любопитство повече. За съжаление не задълбах да кажем тогава, но става дума, че тези технологии не са нови. Просто сега вече се стигнало някакво следващо ниво и с развитие на хардуера, защото знаеш, нали, огромен ресурс в момента коства обработката, нали, на тази информация. Да кажем, че това често хардуерно до преди няколко години би било Почти невъзможно. В момента на ръба но интересно ми е какво ще стане с квантовите компютри, ако когато, нали, така. Ами аз, доколкото се интересувам от темата, няма да има квантови компютри. Скоро, поне не. Жалко. Жалко е мътена гледна точка. Добре, това е, ти си почна да работиш като програмист в компания. Да. Тоест, да кажем, ще си бил силно казвам в корпорацията, но... Не в корпорация, по-скоро в по-малки компании, да. А кога беше първият път, когато... Как тръгна по пътя на предприемачеството? Тоест, кой беше момента, който... Ами, то много тривиално, даже поне за мен е тривиално. В една компания, в едната от компании, които почнах да работя в София, там запознахме с Методи, с който работим. И до сега, с моя партньор, съдружник, приятел от много неща. И ние там се работи като програмисти, но после малко не се разделиха пътищата, срещам се после в една друга компания, но с него си говорихме, че реално много по-интересно би било да направи човек нещо свое. Дори без да сме нещо не се сблъсквали рязко с предприемачеството, нали, ние след това малко сме се учили движение, но идеята беше, че искаме да направим нещо ново. Ако не бяхме програмисти, това някакси изпадна в движение, малко дори изпаднаха някакви проекти. Тоест, тук този проект, някой иска да плати едни пари, искате да го направите. Софтуерен проект. И така почнахме. По най-класическия начин, те много фирми в България тогава стартираха софтуерни, които сега са доста утвърдени на пазара, стартираха по подобен начин, буквално на някои приятели са събрали, спаднали в някакъв проект или в някакви чуждестранни сайтове или контакти. Поне това имаше огромно търсене за всякакъв вид софтуер. Нали? И масово фирмите нямаха adoption на никакъв софтуер. Буквално, нали, не знам какъв пример да дам. Буквално софтуер, който се ползва, беше Word, кажем, и Excel. Дали те и сега се ползват, но нямаше никакви автоматизации. Те първо навлизаха сайтовете. Имейл адресите даже. Имейл адресите, нали, масово се използваха тогава, особено в България, Hotmail, Yahoo, нали, се използваха, после ABV. Нали? Те се още се използват. ABV се още се използват, но идеята че беше, че нямаше тази огромна индустрия, която имаше. Ние тогава за един чуждестранен клиент даже правихме онлайн магазин за поръчка на храна. Това ти говоря за 2000-та или някъде 2002, може би 2002-2003, извинявам се. Но това беше буквално, никой не правеше такова нещо тогава. Човек инвеститора, който беше, защото ни правихме само сайта, нали, той беше чуждестранен клиент, той си беше направил кухня, беше оборудвал, беше взел персонал, хора, които изнасяха поръчките, нали, смисъл, това избухна реално 20 години по-късно, нали, защото той тогава се жени бизнеса му не потръгна и го спря, но беше много интересно, защото беше реален проект, който имаше фронтенд сайт, имаше бекенд, който беше писан на на Visual Basic, точно го писахме бекенда. Бекенд приложението, нещо самият бекенд беше на Java, всичко беше на Java. Тогава беше огромно модерно да се пише server сайт Java, макар че... на Java, вау. Мъка беше голяма. Някои неща, които на PHP се правяха буквално с 10 рекорд на Java, трябваше да 5 класа и да ги компилираш и да ги деплойваш така. Но беше интересен експириенс, да. Супер, т.е. вие тогава се запознавате с Метамен, това ще да ми един от следващите въпроси. Добре, т.е. заедно почнахте да развиете софтуерни продукти.
И кога дойде идеята да развиете хостинг компания? Какво? Да. Какво? Ами идеята да развия хостинг компания беше точно от някъде в този период. Те се препокриват. Имахме едни приятели, които работеха като customer support в една друга хостинг компания. Тя все още работи, няма да я казвам коя е. Но казаха, да, това е, вика, много печелившо нещо, супер много пари могат да се изкарват. И вика, пускаш един сървър и почва да идват клиенти и нищо не правиш, идват пари. Ние, супер, това звучи като много добра идея, нали? Като си на 20 години, нали, що не, нали? И реално ние тогава с тях стартирахме една хостинг компания в Щатите. То не се оказа, че точно така, както на тях е изглеждало. Значи това е голямата заблуда, нали, защото те си бяха работили в customer support. Те не знаеха въобще целият процес на придобиване на клиенти и така нататък. И което аз не ги обвинявам, но и ние не го знаехме. Имахме някакви базови неща, бяхме занимавали с Google AdWords. Почна да има тази компания някакви клиенти в щатите, но някакси не се получиха нещата и бавно беше. И ние казахме, момчета, тук в България, гледаме, че има реално две хостинг компании. Една всъщност по-голяма и две-три по-малки. Нали? Едната, най-голямата тогава, която беше агресивна, беше HostBG. Да. Аз си ги спомням тези години, защото аз там с разработка на сайта занимавам. Да, това е било 2003-2004 някъде. Тогава точно почвам аз, да. HostBG, ICN точно бяха стартирали. Имаше едни, то още ги има DomBG. Нали, те бяха снетелно така активни по това време, след това доста намалиха активността. И GoToBG имаше едни, които станаха после NS1. Там имаше някакви вътрешни драмати тях. Да не изпадам в... Знам ги много неща, но много ще изместиме темата, нали? Но основно бяха HostBG, нали, така по-агресивни. То няма тук, докато в щатите, дори тогава беше малко Red Ocean, как се казва. Много коли, големи хостинг компании с много клиенти, с много ресурси, които се работеха много сериозно. Аз си спомням, защото в 2005 година аз си купих, всъщност аз ползвах услугите на HostGator тогава в щатите, защото тук в България масово все още нямаше add-on домейни. И това за мен беше голям, като разработчик беше голям проблем, нали, че няма add-on домейни и намерих в щатите HostGator. Да, знаем и HostGator, Bluehost. Те после ги скупиха всички. Unifont, Rolifont, купи първи фонд, така нататък. В момента са добре, как се казва този група, която те оставяха, мисля, че само Bluehost като основен бранд, всички други ги затвориха. Окей. Ще си говорим повече за като пиване. Да. Но става дума, че нямаше реална конкуренция в България. И другото е, нали, тогава ние събрахме с другите на съдружници, защото ми не сме само с методи, ние сме няколко човека, които повече хора сме, които работим. И ние с методи сме по-публичните, по-видимите лица. И си говорихме с тях и казваме, искате ли да пробваме и това да правим, защото викаме, то хостинг, ние ще си го пуснем. Ние още малко бяхме стая на глас, то ще си работи, няма да има кой знае колко работа. Ние ще си правим между другото софтуерните проекти, ще изкараме пари и това също ще дадат някакви пари. Малко лъжко, знам, че звучи лъжко, но поне със сигурност много приятели, много хора са започнали по този начин, нали, без някакви супер професионални подготовки. Тая стартап културата, изобщо тая концепция, изобщо тръгна доста по-късно. Тогава всичко беше на 10-15 години предприемачеството. Ако може въобще 90 години да ги считаме за предприемачество. Да, защото тогава беше съвсем муто такава атмосфера. И реално тогава стартирахме в България вече Суперхостинг като компания, която да работи сериозно на българския пазар. Ако казваш, че сте група от съдружници, ако не е тайна, колко човек ви до ден днешен? Да. Това е прекрасно. Той човека сте. Добре, съответно вие двамата с методи, аз чаках да те питам как си разпределяте ролите, се разбира, че сте повече хора. Как сте си разпределяли ролите? Има някой, който е повече визионер, друг, който е повече
технически, има някой, който примерно е такъв по-скорен да поема риска и дори мене не е чак и нали, по-спокойно. Ами, Кой какво е носил в партньорството? сега това е, често ме питат това и е труден на отговора, не е еднопосочен. Наистина имаме доста общи виждания за някои неща. Да кажа, за някои неща, по-често той има малко по-визионерско виждане, макар че пък до едно време го приземяваме и аз го приземяваме и някой друг. Някой път се получава обратното. Аз почвам някакви неща повече така да ми се иска по-екзотично да правя. Те ме приземяват. Иначе чисто оперативно имаме през годините, нали, сме се старали да нямаме прекалено големи разделения, за да може, ако се налага единия да замества другия, да може да поемеш неговата работа. Мето е по-силен в HR, стратегически маркетинг, например, в екип такова. Аз съм повече към, да кажем, финанси, продукт, девелопмент, някакви по-технически, като архитектурни неща, нали, но се допълваме. Супер. Добре, и началото ти супер хостинг стартирате 2005. 2005. Добре, т.е. почвате с една идея, че пускате токени сървъри, всичко си тече, няма никакви проблеми, после се сблъскате, че всъщност това иска 24/7 поддръжка. Не си знаехме, че иска 24/7 поддръжка и ние си ли бяхме споделили малко или много тая поддръжка. То, особено компанията, като няма клиенти, през нощта няма радъка, нали, реално. Той дори по-късно, когато имаше много клиенти, почти нямаше за реално запитване през нощта. То беше повече, така за нашето коствие да има дъжуване през нощта, защото особено като работиш на един пазар, както беше в България, към полунощ, да кажем, има някакви запитване, след това сутринта до 6-7 практически няма. Да. А с какви ресурси започвате горе-долу, като колко мащабно? Ами не много мащабно, малко се започнали така лин, както му казва. Тоест, имахме някакви финанси от другите ни проекти и купихме сървъри, буквално два. Това ми е интересно, да. Един за хостинг и един за бекъп, нали, буквално си беше това. И го сложихме в дейта център, тук в София, вързахме го, нали, към интернет, нали, там в дейта центъра, всичко и го стартирахме. Решим това да работи с cPanel, нали, което беше доста. Тогава все още имаше, нали, той сега има един панел Plesk, който тогава не ни хареса и още не ни харесва. Имаше разни други, които също не ни допаднаха, те после изчезнаха. И cPanel така си продължихме да работим и все още го ползвам. То си е най-добрия за мен и то стана нарицателно cPanel. cPanel сега той постоянно има чаленджи към тях и то не е без основание, защото това, което беше много хубаво в cPanel, поне за нас като за хостинг компания, че се плаща на сървър. В един момент cPanel ги купи един фонд и първото нещо, което направиха, беше, че вече няма се плаща на сървър, ще плаща на сървър плюс на акаунт. И мога да ти кажа, че фактурата ни буквално за един месец се качи 3 пъти. Когато 3 пъти, т.е. да речем, не си спомням конкретни цифри, но представиш, че е било нещо порядка на 7, 8, 10 хиляди долара, следващия месец става почти 30 хиляди долара. Нали, как го поеме, как се справи? Не беше приятно, нали, смисъл тогава ще трябва да го прехвърлиш към клиента, поне част от този разпуск, защото иначе рискуваш да фалираш. Как намерихте първите си клиенти? Как скалирах? Първите клиенти ние започнахме доста консервативно тогава, защото нямахме много опит, а ние междувременно си работихме по софтуерните проекти. Тоест, това беше малко като side project. Това нещо. Един не съдружник, той повече занимаваше. Само с онлайн маркетинг в началото. Онлайн реклама, Google AdWords, разни
банери. Боди в нещата питам. Да, тогава все още е доста. То сега има банери, ама е доста ползваш. Тогава имаше и директ дилове, може по-лесно да се направиш. Банери, после малко почнахме и с спонсорство на събития, нали, това много тунени играта, защото в крайна сметка тук в България все още хората обичат, мисля, че не само в България, но тук поне са ни малко хора, реално, хората много обичат да си говорят с хора. И това е много важно. Особено като видя, че не се криеш, нали, защото знаете кой. Имаш някои хостинг компании, които не искаха да излязат. Притесняха се, не знам защо. Но ние нямахме притеснение, защото сметка вярвахме в това, което правим, както и в момента вярваме в това, което правим. Не се крием. За мен събитията са ключово. Ние с тебе запознаваме от събития. Ние с много хора. А какви събития бяха тогава, 2005-2006-2007, защото трудно си спомням, че имаше DataBG форуми, събираха всякакви такива. Това да сме били, то за по-крайни клиенти. Едно от първите събития, което подкрепихме, забравих как се каже точно тогава, по-късно организираше го един много готин човек, Богомил Шопов. Той беше един от ранните интернет България инфлуенсъри, блогъри и така. И няколко години сме работили, доста години в началото работих над него. Те се казваш първо, в един момент се казваше WebTech Conference, не се спомням преди това как се казваше. Беше точна тема интернет, технологии, блогове, тогава все още избухнаха блоговете. И с него много работихме. Доста технически бяха събитията, т.е. и пак по-гиковски и леко ориентирани. Интернетът не беше толкова професионален, както е в момента. Буквално хората се бореха да обяснят на клиенти защо има сайт, какво трябва да има този сайт. Това беше част от работата на всеки интернет предприемач до голям степен. Да, и беше много забавно, бяха много интересни забавни събития и правяха се и партията след официалната част с презентации. BG сайт, тогава го имаше вече, сегашния BG Web, който ни продължаваме да работим с Жустин, също ги подкрепяхме, може би не от първите, защото бях стартирали реално преди нас. Имаше един Пичо Ванес, който организираше им интересни събития също, може малко по-късно, не чак 2006-2007, 2008, не си спомням точно. Webit почна, ако не се лъжа, 2008 или 2007 година. SEO конференцията Оги Младенов почна пак по това време да я прави. Разработили сме с много хора. И хората са най-ценният ресурс. Добре. А в така развитието на компанията, кои може да кажеш бяха, може би, трябва да кажеш в първите години? Най-големият така успех, който ти спомниш и най-големия провал, най-големия страх, най-трудният момент. Така. Да. Сега така като някакъв много голям успех не мога рязко да кажа, защото компанията да се растяла сравнително органично и постепенно, но да кажем от първите ми успехи, които за нас тогава бяха много микро, обаче някакси тутумеят така мирогледа, беше едно от първите ни придобивания, би го казал условно. Една компания, съвсем микрокомпания тогава, бяха буквално 2 момчета, ги купихме 500 клиента, ако не се лъжа, имаха и беше много интересно чувството, нали, защото в един момент, окажеш с 500 клиента повече, нали, които иначе речем по това време може да сте трябвали няколко месеца, за да ги... В коя година се случва? 2007 или 2008, може би, не си спомням. Те бяха и те така малко до нас, между другото, стартирали и ние ги фанахме в момента, когато сървъра им, защото имаха един сървър и вече имахме няколко, нали, тогава, се беше натърнал и трябваше да си купят нов. И сега беше голяма дилема, защото те се позиционираха като по-лоу-кост, така по-ефтини
И и буквално нямаха пари. И ние си ги оцелихме. Не знам, някаква съдба може би се намеси. И ние казваме, за какво сега ще трябва да дадете $5000 или не се спомням, да речем нещо такова за нов сървър. Ще дадем така и пари и ще отървем от това бреме, нали? Не знаем какво е, нали? 24/7 някакви клиенти ти звънят, има кров вече конкуренция, нали? ISM тогава бях вече по-активни, и ние и други, и така доста им беше предизвикателство, но и го анонсирахме, нали? То особено от страни изрежа, тук една компания купила друга, тук в България, знаеш, все още компании да се купуват една друга не е много популярна в България. Има придобиване, но някакси тая култура не е много разпространена. Много хора се дърпат или не искат да продават, или правят някакви много нереалистични очаквания за оценките си. Ама аз тук съм вкарал толкова пари в тази фирма. Да, обаче няма значение колко си вкарал, колко изкарваш. Това са две различни неща. Нали? И така че това не беше някаква малка, много мъничка победа. Буквално преговорите ги правихме в хранителната зона на Мол София, долу в центъра. Пред Макдоналдс. Да, там се старала пред Макдоналдс. Горе-долу така се случите, бяха също двама, един даже беше Ядаш. Още ме Ядаш, да. Много готови хора бяха, но и те малко не го бяха оценили, както и нас в началото, че е доста повече работа, защото ние 2005 стартирахме и ако не съм вече към началото на 2007 бяхме приключили всяки други дейности, занимахме само с хостинг, защото нямаше как. Това се е много се представя нон-стоп тикети и така нататък. Това дори не е най-трудната част. Най-трудната част е бизнес развитие, т.е. придобиването на клиенти, изграждането на системите вътрешните, да използваш си панел като готова платформа, но тя ти е много малка част от цялата услуга. Реално ние взехме решението, поне все пак сме софтуерни специалисти, да си пишем собствен билинг. Изцяло. И цялата седмина казахме билинг, но това съм с цялата система за управление на бизнес, провизиране, почти ERP. Значи идваш само най-финалната част, на счетоводната част на ERP-то, за да го наречем ERP. Всичко правеше накрая системата, но това костваше доста ресурс като разработка. Маркетинга костваше много ресурс. Ходех на събития, срещи с партньори, с клиенти, с агенции. Това бизнес девелопмента си е една от най-предизвикателните части. Ако ви хареса това, което правим, огромен начин да ни подкрепите, като се абонирате за канала, споделите в социалните мрежи, харесате и коментирате този клип. Алгоритъм обожава тези неща и показва видеото ни на много повече бъдещи или сегашни интернет предприемачи, с което може да помогне на нашата общност да расте. Благодаря ви много. Добре, каза за така първи момент, който си спомняш на голямо удовлетворение, така промяна в начина на мислене. А кой беше момент, който може да се сетиш, че може би сте били горе-долу на ръба да се откажете? Ако е имало такъв момент или поне труден момент? Не мисля, че някой сме си мисли да се отказваме. Надявам се да ми прозвучи арогантно. Не, напротив да чувствам. Но със сигурност първите години са били много предизвикателни, трудни. Буквално сме се движили на ръба на финансите. Признавам си. Имало използвали сме и финансиране, външно смисъл дълго финансиране кредити, което само по себе си още е проблем за финансиране на стартъп компании. Банките не дават кредити или ако дават, искат да се заложиш 3 апартамента и набавят и ако може апартаментите. И аз от една страна ги разбирам, но тогава тази екосистема, която има в момента с фондове, с Business Angels, така нататък, което много се разви през годините, го нямаше, почти го нямаше, но и да го имаше в хостинг, никога не е било някакво най-кул нещо, което да инвестира. Сега, кажеш сега, че ще правиш AI стартъп, най-вероятно ще намериш кое ще правиш хостинг стартъп. Не. Така че, което има от тяхна гледна точка причина, но дори тогава не се гледаш като някакъв много такъв много готин бизнес.
Използвали сме дълго финансиране, да. Мисля, работим тогава с една банка, аз още им благодарен, че ни повярваха да ни финансират без да си залагаме апартаментите на бабите, нали? Това е всъщност едно ново уточнение, да. Не някакви огромни суми, нали, но и строго различно за да си. Точно така, да. Да. Тоест това ти е така най-трудният начин, който си срещаш. Ами да, когато в един момент не си спомня точно коя година компанията започна да трябва да расте малко по-бързо, т.е. трябваше да назначат повече хора на куп. Трябваше да се вкарат повече пари в маркетинг, някакви активности и това повлия така доста на оперативния кеш. Нали, имаше една година или две, която беше доста така на ръба да балансираме, да нямаме много забавени плащания, имало течение някой се наложил да му забави един месец или два в най-лошия случай. Нали. На фон пък тогава имаше история, някои им бавиха по 6-9 месеца плащане, така че не сме огледали като нещо критично. Това беше част от така доста някакъв път безсънни нощи. Нали, целта е била винаги на първо място да услугата работи и да не забавяме заплатите на нашите колеги. Никога не се е случило това. Това е тук малко интересен въпрос, който сега ми изникна. Вие сте били млади момчета, почвате изведнъж изкарате пари от компютри, които трябва да поднаем, трябва от хостинг, бе точно това. Има ли така желанието, дай тук сега ще си продигнем стандарта на живота, ще харчим едни пари тук по едни неща или по-скоро бизнес разбитото е било? Не сме изкарвали кой знае колко много пари. Особено първите години, аз казах, ние не изкарвахме реално пари, ние наливахме, защото ти като вземеш пари назаем, реално ти вкарваш пари. Да, ти си налива, за да се развиваш. Ти си можеш да кажеш, за какво ще се развивам, дай ще харча. Ние сме си амбициозни хора, да го кажем. Тоест не е била целта да харчим. Целта беше да постигнем нещо по-голямо, защото този бизнес има такива доста бизнеси, които все пак зависят от скел. Тоест те стават печеливши при някакъв мащаб. Ако нямаш този мащаб, имаш много постоянни разходи, които реално го правят непечелившо, но над определено ниво може да стане вече доста печелившо. Той стана в някакъв момент доста печелившо, но си мина време. Реално подобна историята, например, ако се чува на Амазон, там при тях и до някъде било intentional, нали, да се държи по-ниско ниво на печалба, всичко да се реинвестира, за да притискаш конкуренцията. Сега при нас дали директно е било intentional или не, но да кажем, че конкуренцията беше сериозна, имаше цените, трябваше много се внимава как, какво, сколко се коригират. През тези години, както ние почнахме, нали, от 2005-та, заплатите в България се качваха всяка година. Те продължават, сега не знам тази година как ще бъде с AI и така нататък, но заплатите се качваха всяка година. Една година може малко повече, малко по-малко, да речем 2007-2008, където беше финансовата криза, може да е имало някакво задържане, но след това не е имало година, то дори официална статистика, ако погледнеш, всяка година заплатите в България се качват, особено в София. Да. И ти не щеш, ти трябва да вдигнеш и цената, защото заплата ти е част от себестойността на услугата. И трябва да внимаваш къде е баланса, нали, за да поддържаш достатъчно високо ниво на услугата. Защото най-лесно е да кажеш, няма да вдигам заплатите, напускате 4 хора и да знаеш услугата. И то става пък един порочен кръг по обратната посока обаче. Тоест баланса винаги трябва да се търси. Ние не сме били никога някаква супер премиум услуга, нали, където имаш SLA и 1000%, нали, и така нататък. Но в крайна сметка целта е да е много високо качеството на много приемлива цена. А колко време ви отне за да издадеш на тая нула? Тоест не нула, мисли този количествено натрупване, което реално доста време. 7-8 години може би. 7-8 години. Да, ние сме използвали само собствено финансиране, много сме се използвали някакво дълго финансиране, но то не е било голям процент да имаш някакъв много голям ливеридж. Реално, момента, когато успяхме да вдигнем малко повече вече рентабилността и печалбата на
компанията беше след първото голямо придобиване, което направи, което беше на HostDB. И ще ми разкажеш след малко повече за това, много интересно. Преди да си поговорим за екзитване и придобиване, което са ми много така интересни на мен теми, разкажи ми как се изграждаш от ти компаниите ти в момента и JetHost и преди SuperHost така са известни с това, че много държите и имате много добър customer support. Клиентско... Как се изгражда това нещо, да? Ами изгражда се според мен top to bottom, т.е. отгоре ние като leadership към хората, които работят за нас, които ги наемаме, които ги обучаваме, които ги въвеждаме, ние много ясно казваме каква е целта и трябва да се помогне на клиента и да му се намери решение на казусите, които има, а не просто да му се отговори. Защото много компании то работят сравнително успешно, отговаряйки просто на въпроса на клиента, а не намирайки на решението. Малко е като какъв пример знам, ако те боли главата, пиеш едно обезболяващо, може да спре да те боли, но реално може да има по-сериозен проблем. Отзада. Обаче ти само го прикриваш. Много компании работят така. Нашата цел винаги имаш много различни класове запитвания от клиенти. Някакъв сме били даже приятели знае за какви елементарни неща като помощ на клиента и той се чувства вау, нали, това е супер, то е нещо малко. Някой път, за да откриеш причината, се отнемат доста голяма ресурси. Ако да речем ти кажеш, аз имам много стихно правило, че не мога да отделя повече от 10 минути да отговоря на клиент. Да. Или сега много популярно става се рекламира, ние ще да отговорим за 10 минути. Пич, ние сме имали реални казуси, където може да отнеме няколко часа, за да дебъгнеш по същество какво се случва. Аз мога да ти отговоря на 10 минути. Най-вероятно проблема е това. И ще имаш отговор за 10 минути, но той няма да ти помогне. Не свърши работа. Мен може да отнеме 2 часа, може да отнеме 6 часа, може да не 2 дена, ако се наложи. Да кажеш да имам решение. Причината за това е това и това може да се отправи по този начин. И това винаги ни е било целта да се намери решение на проблема. Окей, това обаче съмнително трудно се контролира и някои хора, някои колеги са имали, докато разберат каква е целта, нали? Защото все пак ти, друга страна, като менеджер и като собственик на бизнеса, пък не може да кажеш, аз цял ден диагностирах този проблем и нищо друго не съм правил. Нали? Тоест, винаги пак трябва да се намери някакъв баланс, защото имали сме такива опити за такива ситуации. Това е много сложен проблем. Аз цял ден само на този клиент съм отговарял, нищо друго не съм свършил. Но той това наистина се отговаря за 10 минути. Да. И често сме дали този пример, не знам България колко се използва, но имах един приятел, който работеше имаше автосервис в Франция. И той каза, виж сега, за най-популярните ремонти си има каталог и той е утвърден. И той каза, идва този за накладки и в каталога пише, че трябва да го чаржиш за 1 час. Не знам сега дали 1 час или 2 часа. И ти си сложил часова ставка 50 евро, да кажем, на час и казваш на клиента, това ще струва 50 евро. А обаче, ако ти после го свършиш за 6 часа, това са изцяло твой проблем в България. Малко сме работили по този начин. Тоест, има някакъв клас въпроси, които са фундамент, които са обикновено лесни за отговор, не се отговарят в рамките на 5 до 10 минути. Най-просто казва се на DNS сервер на домейна. Макар че го пише в документация така нататък, много клиенти си питат. И ти трябва му говориш веднага, няма някаква дълбока мисъл. Да, имаме някакви базови неща, които трябва да продадиш, защото някаква за такива на тази въпрос се крият по-дълбоки проблеми, но казвам, те са в много малък процент от случаите. Но ти трябва да му отговориш. Но ако клиентът пита, сайта ми работи бавно, това не е тривиално. И може да има тривиален отговор, може да има и много сложен отговор. Най-просто местихме, сега колегите се базихме там в нашите чатове, един сайт го местят и
пуска го в браузър, нали, Network, там като Network Tools, като пуснеш 256 мегабайта целият сайт. Homepage 256 мегабайта. Как ще заради бързо? Какво имаше? Видео ли, снимки ли? Някакви снимки, някакви такива неща и аз не знам точно това имаше. Много хора си снимат сега, знаеш, с телефони, с големи непрекъснато пиксели, качва се 15-20 мегабайтови снимки, директно се качват в сайта, не се компресират, не се са тая на JPEG, на PNG, да нещо, което да е WebP, нали, има всякакви формати, зависи да е доста по-оптимално, което няма да им повлия на изгледа, пък сайт се зарежда бързо в крайна сметка. Аз се усмихвам така през цялото време, докато ми споделяше за клиентски въпроси и така нататък, защото аз си спомням много добре в тези години. Аз покрай клиентите ми и покрай моите собствени търсения за хостинг работех с всичките хостинг компании в България. И знам какво беше разликата в отговорите, които получавах от едни компании, от други компании. Разликата наистина беше брутална. И много ми хареса това, нали, т.е. че това, което разбирам, ти се опитваш в твоите компании, проблемите на клиента да се възприемат като свои собствени проблеми на човека. В крайна сметка, ние го осъзнахме в един момент и преди това не го бяхме осъзнали от действаме по същия начин, че реално клиенти се плащат за обслужване, не толкова за място на сървъра. Защото мястото на сървъра не е толкова скъпо, нали, условно казано. Обслужването, отношението, това е скъпото нещо и в крайна сметка хората си плащат за него. Както, не знам дали е правилна аналогията, ама както имаш тук кварталната кебапчиница, дето отиваш, налезеш на пачки, изядеш 3 кебапчета и едни пържени картофи и се нахранил, нали? Тоест от целта ти да се нахраниш, може това е най-ефтиното решение, но може да отидеш в един много скъп ресторант и пак да ядеш 3 кебабчета и пържени картофи, обаче те ще са по един начин поднесени от по-специално место, да кажем картофи расли на южен склон в Самоков, измити от нали, така нататък с стори и накрая да платиш 8 пъти повече за същото нещо и същия край резултат, но после е в експириенса. Не е точно също, защото храната, нали, е по-такъв базов експириенс на човека, но в крайна сметка обслужването и отношението хората го оценяват. Добре, как обаче, ако имаш екип от 10 човека, едно, ако имаш екип обаче от 100 човека, всъщност вие до колко хора сте стигали като... Максимум бяхме станали около 100 човека, но после така с малко вътрешни така повече измерване, защото ти в един момент най-лесно и много компании се изпадали и ние бяхме изпадали в това. Тук е много работа, дай ще назначаваме много хора. Това само по себе си не винаги решава проблема, може да създаде повече проблем. Това е като с картинките, тук има 250 мегабайта сайт, да им дадем повече ресурс. Да, но то пак няма да и в един момент малко повече задълбахме върху процесите и върху наша разпределена работа, върху компетенциите на различните хора. И малко промени, така сме техничари, повечето основателите, нали, бяхме съгласни, че хората трябва да са доста компетентни технически, а то се оказа, че не всички хора трябва да са толкова компетентни, защото по-сложните въпроси са сравнително малък процент от запитванията. И трябва да имаш достатъчно добър процес, при който имаш хора, които поемат големия обем, нали, което всъщност кара голяма част от клиентите да са доволни, защото те се получават бързите отговори. И другото е, че компетентни хора почват чисто психологически, те не искат да отговорят на елементарни въпроси. И те искат пък да диагностират защо сайта е бавен. За тях това е предизвикателство. Докато има други хора, които нямат проблем да отговарят всеки ден каква ми е паролата, просто как се сменят DNS серверите и така, нали, някакви примери за базови въпроси за нас и те се чувстват окей, обаче пък не искат да задълбават, да учат много. Така че този баланс също чисто организационно и реално ние почнахме да обработваме по-голям обем работа с по-малко хора. Подобрихме автоматизираните системи вътрешно, т.е. другото е, нали, автоматизация, доколкото може. Тоест това, че сте имали по-голям екип, не почна да пречи.
да пречи, но после пък е помогнало. Помогна, да, защото по-голям екип се увеличават и разходите повече. Повече увеличават се и организацията, нали, защото ти не можеш 100 човека, един човек ги управляват, трябва да се разбият на по-малки екипи, нали, увеличават и middle management, увеличават и комплекситето на вземане на решение на процеси и това пак е 100 човека. Представи си компания с 5000 човека, нали, там е съвсем друга организацията, но това, което научихме, че доста често има по-умни решения от това да назначиш просто още хора. В някакъв момент в ще трябва да назначиш, но в някакъв случай не е необходимо. Добре, доколкото знаете си известен със своето внимание към детайла, това повече ти е пречил в един момент или... Ами аз не знам къде съм известен с това, нали, но като цяло в такъв бизнес, който е ценово чувствителен, вниманието към детайла може да почне да влияе негативно на бизнеса, но в крайна сметка по-важно е наистина отношението. И винаги има някакъв баланс на стея, който трябва да се направи. Не мисля, че нито е пречило, но не мисля, че е супер много ме помогнал. Сега ако си някакъв бизнес, който е съвсем такъв премиум бизнес, тогава вече това ти трябва да ти е основното нещо, вниманието към детайла. В нашия случай е било някакъв баланс по-скоро. Добре, и сега няма как да не засегна така актуална тема с AI. Какво мислиш и как виждаш нещата с AI и поддръжката? Защото до момента се говорихме, че личното отношение, човешкото отношение е важното, това да успееш да скалираш, път ми е интересно, нали, как обаче AI сега влиза в нещата и поддръжката? Това е много интересна тема, която ние си говорим често в момента в офиса и пак въпросът е къде е баланса. За сега фокуса ни е, ние използваме AI, имаме и за чата на сайта, но основно се опитваме поне за сега да обслужването да е от хора. И по телефона, и по имейл. Хората ни ползват AI, т.е. те могат да се помогнат с AI, за да подготвят отговора, но сега държиме те да отговорят. Естествено, ти като обслужваш клиенти и винаги имаш някакви повтарящи се запитвания, което е нормално. Така че нали, се цели оптималност на работа, има шаблони се ползват. Така че това е близко. Да. Но това е автоматизация. Това е автоматизация. То AI пак е автоматизация от една гледна точка. От една гледна точка, да, защото това сме се го коментирали преди тук в подкаста. Някой път обаче малко се бърка автоматизацията, което е чисто, нали, имаш това, ако имаш това, прави това и така, което е чиста автоматизация. Аз по-скоро говоря за AI и в случая за изкуствен интелект, той нали, да генерира сам отговорите, без толкова да се разчита на автоматизация, той да се опитва да вникне в проблемата. Сега ще кажа, ние това си оговорим, че може би трябва да го разработваме. Не съм намерил, не кам, че няма, кам, че не съм намерил нещо, което може би ще го има готово, но тези технологии знаеш, нещо, което преди 3 месеца е било най-як технологии, вече в момента са го забравили. Хората толкова бързо се случва. Идеята е такава, за по-сложни въпроси, значи за базови въпроси AI това е супер. Клиента, ако пише до базови търговски въпроси, как да си купя, как така, AI си отговаря перфектно, много хора го не се усещат, че им отговарят AI. Проблемът е в контекста. Нали, това, което ние не сме намерили начин, не казвам, че няма, просто ние не сме го намерили, или може би не го знаем, не сме научили достатъчно тази технология и как да наведеш контекст и то в контекста на решаване на проблеми, а не отговаряне на клишета. Защото, пак ще дам пример с сайта, защото съм го тествал, дори в някои сайтове, в някои ботове на конкуренцията, защото в момента е кошмар. Ти на който сайт да попаднеш, отиваш на бот. И ботовете доста често са неадекватни, особено ако имаш реални някакви проблеми. И ти го кажеш, защо не работи бавно сайта, той дори те пита, кой е твой сайт, нали? И ти дава някакъв общ отговор. Проверете си дали нямате големи картинки, дали зараждате външни ресурси, някакви такива клишета. Да. И чекли или прочита статия с 30 причини защо сайтът да работи. Ама
пак се връща на това. Тогава каква е твоята роля? Аз тази статия мога да се прочета и сам, първо. Да. После, аз ако трябва да мина по този чеклист с тези 30 неща, това ще отнеме много време. И пак се връща до контекст, защото обикновено тези 30, може би едно-две са истинската причина да работи сайта бавно. Може наистина сайта да не му стига чисто с хардуерен ресурс на самия сървър. Нали? В крайна сметка всички сървъри имат някакви лимити, нали? И ти си купил, да речем в момента този хостинг план, т.е. тези параметри, дори с по-големи, дори и сега ти като си купиш лаптоп, нали, кажеш, ами лаптопа си вземем с този процесор, да речем i7 нещо с 6 ядра, ама той е с 6 ядра, вече мисля, че има и с 9 и с 12 ядра, т.е. кой ще е по-бърз. В крайна сметка, нали, всяко нещо има и цена на този процесор, пък ще е по-скъп. Така че това също може да е причина сайта ти да работи бавно. И това, което ние сме си говорили, може би някой вече да го е направил, ние не сме, но си говорим да го направим, защото в бекенд, в програмирането почваме повече да вкарваме AI development реално, с Claude основно колегите работят. Идеята е да се вържат към сървърите, към логовете и към самия код на сайта. Казва се за мен, там е security лек проблем, защото ти трябва да дадеш креденшали на този сървър, които все пак не са някакви инвазивни и да не изтекат, нали, да бъдат в някакъв момент. Т.е. те са някакви темпари, т.е. за известно време, докато той си анализира си това да бъдат спрени. Нали, пак говорим за някакви ограничени read права или с някакви API, MCP или така нататък, какво се използва. Да му дадеш достъп до сайта, да му дадеш достъп до дейтабейса, т.е. има много причини. Това го казвам като един от най-сложните въпроси нали, в нашия бизнес. Защо ми работи бавно сайта и другото е, когато сайта е хакнат. Как е хакнат и защо е хакнат и кой ме е хакнал. Нали? Това са двата най-комплексните въпроси, които нямат универсален отговор. Нали? Вече има и други по-сложни въпроси, но да кажем, това е най-така разпространен. И за бавната работа на сайт може да има 100, наистина 100 причини. Може да са 100, може да са 30, но не са по-малко от 30. И те една част от тях не са свързани директно с хостинга. Тоест, може да виждал съм всякакви неща. Тоест, сайта в реално време се вързва към API синхронно към друг сървър от същия и те реално време информация. От същия сървър умира и твой сайт умира. Да. И на клиента нашия решението не ви работи хостинга, но той хостинга си работи, твой сайт не работи. И това са две различни неща. И ние но това, за да го отговориш на този въпрос, и това сме го правили, трябва наш колега буквално да стартира в debug мод, да види, че този сайт се опитва да прави remote connection към друг сървър, да го види кой е този сайт, да намери връзката и намери, този сайт в момента не работи. И това, мисля, че на теория може да го направим, но той трябва да има достъп до целия код на сайта. Това с достъп към мен, аз като разработчик, ползвам AI ежедневно за много и различни неща, но идеята да му дам достъп до продъкшън, до жив сайт, особено клиентски, изтръпвам на този път все още. Той е ритон, няма да... само ритон. Евентуално ще има. Ние не сме го направили, но се разсъждаваме на тая тема, защото това са най-времеемките неща. И представи си как и затова казвам, че ботовете си още са лоши, но при трудни въпроси се затрудняват, защото той няма контекст. Няма контекст. И другото е, например, пак бавен сайт. Какво означава? Къде е трешхолда? Другото е, че той може да е бавен само при него. Представи си, че ти си в подземен паркинг и си изгледаш сайта на телефона и едва имаш интернет покритие или имаш проблем с доставчика. Това е едно от първите неща, които нашите хора се опитват да разберат, защото сме имали такива случаи. Ма той ми е станал съвсем интернет, той затова ми заявя сайта. Да, добре, благодаря ви, но тоест, контекстът е много широк и трябва много уточняващи в някакъв случай въпроси с клиента да видиш какво е бавен,
Оказва се, само. например, че е бавна администрацията и то в този линк като влезе. Нали? Но клиентът казва, бавен ли е сайта, имате проблем. Ама той само като влиза и в справката фактури, да че му се зареждат 10 000 реда и затова му е бавно. Ама на локалния му компютър работило по-бързо. Ама на локалният компютър е локалният компютър. Нали? Има дори чисто като дейта трансфер има някакво значение, колкото и да е бърз интернет. Така че има много контекст в някои въпроси, които в момента може би AI, ако му се фидне достатъчно контекст, ще може да ти даде достатъчно отговор, но той също като един човек. Представи си, обажда се твоите клиенти и казва, те работим бавно в сайта. Няма универсален отговор. Болка добре, защото ние тук се връщаме на доброто старо задание, защото де-факто промото е задание и де-факто това му е необходимо. И да, смисъл аз приема, когато да работя с AI, аз му давам ужасно много контекст. Да. Преди изобщо някакво казвам, това сайт направим това, тук като влезе точно скриншот, ти не знам какво ще тогава. Той доста добре да бъде в интересни. Така да има достатъчно предварителна информация. А как се снима тази предварителна информация? Това е въпрос. Това е това е предизвикателство за качествено обслужване. Значи с една идея по-лесно е, когато вече оператора, нашия колега, говоря се защото той вече е събрал, той има някакъв контекст, погледнал е на сървъра, уверил се, че сървъра работи без проблеми, че всичко е наред, че няма запълнени някакви неща за този клиент, например, и той вече на чатбота може, и той вече има някакви съмнения за някакви неща, и той може да му зададе по-конкретно, с повече контекст въпроса и вече да използва и получена информация, за да отговори на клиента. Да не говорим, че все още чат-ботовете с една идея по-добре се справят, къде ги питаш на английски, отколкото на български. Това е още един. Казвам поне за България. Аз съм от хората, които директно си пише на имейл, аз ми се прескачам телефон и чат-ботове и тях. Но това си е ли моето поведение? То по телефон много трудно се отговарят по-сложни въпроси. Ние знаем, че някакви клиенти не са се чувствали много хепи, че не може да му отговориш на секундата, но някакъв наистина си няма време, за да проучиш малко по-сложно. По-сложни казуси. Добре, спомена за придобивания, спомена за най-голямото ти придобиване. Ще ми разкажеш повече кога, това първото придобиване така ти е променило майндсета, нали така? До някъде да. Добре. И това беше момент, в който си каза, добре, това е пътя, т.е. Казахме си, нали, ние винаги сме, аз спомням ние, защото ние винаги така се работим не сме чак толкова идеалисти, нали, в нашата групичка, но казахме си, че това е път, нали, и през годините сме се опитвали и преди това да правим някакви придобивания, говорили сме на някои колеги, не се е получало, защото има за едно придобиване, за да се случи, доста фактори трябва да се съберат. Нали? Трябва да има все пак и продаващата страна. Трябва да е съгласна, нали? Не говорим сега за такива доброволни придобивания, защото 90-те сме чували за други придобивания. Нали? Всичко е цяло доброволно. Нали? И трябва и известна доза къснеят, известна доза развитие на на цялата среда на целия пазар с HostBG, нали, което ни е първото по-голямо, нали, което придобиване. Няколко фактора, реално те дори ни потърсиха първи, нали, като потенциално нещо да се случи без някакви обещания. Отне доста време, имаше момент, където почти беше се провалило, после го съживихме и така. Беше предизвикателно придобиване, там придобихме и самото юридическо дружество, после след това по-скоро сме правили те наречените asset deal, т.е. купуват се само клиентите, без да се купува юридическото дружество. От купуване на дружество е по-голям риска, но то може да има някакви неща, които не ги откриеш по време на due diligence процеса. Така че това беше момента, когато и то след като тая компания беше изцяло интегрирана, тогава се промениха доста неща в компания, защото се увеличиха клиентските база с над 50%, което е доста добро. Около 50%, да кажем.
А за българския пазар това ли ви било най-голямото придобиване или? Ами, като сума, сега аз не мога да кажа сумите нещо. Не съм. Не, като сума, реално на ICN беше по-голямото добиването. То беше доста по-късно, пазара беше друг, цените на следващите за придобиване бяха други. Ние вече бяхме част от групата и с контактна помощ, нали, основно финансова и до някъде M&A. Малко ни помогнаха, ги придобихме тях. Те бяха по-големи от хост от БГ. Да. А вие ли им предложихте? На кой? ICN. Ами, те бяха, след като нас ни придобиха, реално те бяха свързали с Steamboat. Беше много смешно. Чакай, че аз може би ми се чупи на мен чисто хронологично. Значи хронологично ние първо придобихме HostBG и Host България ги придобихме в една година. Да. Не си спомням точно годината, може би 2017 беше. Реално с Steamblue, нали, когато се затвори сделката, беше 2012 година. Точно по COVID-а си. Това беше подписването буквално беше онлайн. Да. На кол. И след това, следващата година, Steamblue ни казаха, да знаете ли, че ICN се продават. И ние даже им казахме, не занимавайте. Нищо точно бяха приключили нашата сделка, която беше доста предизвикателна. И не се занимаваше малко с това. Тогава те казаха, момчета, докато ни купите, вие ще ви купи някой тук отдолу си конкурент друг. И не е ви хубаво. Добре, така случай аз малко ще скоча напред и ще питам всъщност, интересно ми си поговорим за екзитът и първо търсено ли беше? Не. Значи, поне в нашия бизнес, в хостинг бизнеса, и това не е само България, това е по целия свят и дори планета се продължава, даже се усилва. Когато стигнеш някакво ниво клиенти, сега не мога да ти кажа точно какво, но да кажа в нашия случай, почнаха ни апроч, когато имахме около 1 милион евро, да кажем, оборот. Ние първите разговори, например, с един от основателите на сегашното Steamblue ги имахме 10 години преди това. Реално. Те идваха тук, говорихме си, нито явно отказахме. През годините много постоянно са се свързали с нас, за да ни придобиват. Постоянно. Нон-стоп. От основно извън България. Да. Основно от извън България. И срещи, да сме ходили на гости, нали, при тях различни оферти сме получавали и за joint venture, и за изцяло екзит и така нататък. Така че, пак защото този пазар е конкурентен, друго, че е много свързан с мащаба, всеки гледа да си увеличи мащаба колко се може по-бързо и по-ефтино. Защото цената за придобиване на, нали, cost of acquisition на клиента тя расте с всяка една година. Но времето също е много скъпо и много хора се склонни да платят премиум, т.е. да платят този cost of acquisition с придобиване и с някакъв премиум, но ще ги вземеш, да речем, в момента ще вземеш 10 000 клиенти, а няма 2 години да ги... Да. С Google и с всякакви маркетинг активни, защото това са го последи също времето е пари, крайна сметка. И си увеличаваш клиентската база, което ти дава икономия на мащаба в различни аспекти. Ако ще negotiation power с доставчици, нали, ставаш по-голям клиент на твоите доставчици и почваш ти да реализираш ръцете. Най-малкото не говоря за израване на ръце, най-малкото може да договориш цената по единица да ти е по-ниска, нали, т.е. ти да получиш някакъв премиум, това, че си просто по-голям клиент, който е нормално и всеки бизнес го прави. Това като си купуваш на едо, сега ти си купиш 10 тона домати, ще ги вземеш по-ефтино, отколко си купиш 1 кило в някоя ведега. Така че винаги са ни апрочвали, даже с едни предишни доста бяхме напред, бяхме да започне due diligence.
може да ме свет. Аз честно казвам си признавам, че нямам толкова ноу-хау. Добре. Така, Мога да разкажа как са били процесите. Те на доста места са близки процеси по придобиване и производство. Да, смятам, че и за нашите зрители ще е интересно да научим малко повече за спомена различни типове прикрепиване. Да. Използва думички като due diligence. Ще разкажа набързо, поне при нас как се е правило. Дори в по-големи мащаби процесите са близки. Има различни естествено специфики за спрямо типа на сделката, но да кажем, ако се говори за някакъв малък до среден голям бизнес, обикновено то се започва с някаква оферта. Тоест, ти като купувач даваш оферта на продавача. Дори той да ти е потърсил първо, защото има и такива случаи. И ние сме имали през годините сме имали между другото много, например, агенции за сайтове, които са станали като микрохостинг компания, защото те са искали да дават хостинга на клиенти, те не са го давали те. Като реселърски пакети, т.е. тук имам 100 клиента, вече им писна ми звънят за всяки глупости, искате ли да ги купите. Те буквално са на наш сървър, ние пак ги купуваме, нали? Но пак процес е даваме му някаква оферта. Да. Офертата може да включва различни параметри, защото не всичко е цената. Естествено, цената е много съществено. Може да включи и финансовите условия, колко процента ще платиш в началото, колко след някакъв срок, дали ще имаш по-дълго разсочване, дали искаш усеща страна да остане, колко време, нали всичко, всякакви неща, зависимост от твоите цели и спрямо да речем какво иска и продавач. Даваш му тази оферта и той сега може да я приеме или да не я приеме, или да се пазарите малко и да стигнете до някакъв до някакъв консенсус. Вече, че ще вървите към сделка. Обикновено след това, поне ние как сме процедирали, се подписвате наречения term sheet, но не изпълням повече такива чуждици, защото така сме ги правили, да кажем това най-близкото и до предварителен договор. В който до голяма степен са описани основните параметри на сделката и сроковете. Да речем цена, други параметри, какво купуваш в крайна сметка. Като, нали, как ние сме правили с HostBG сме правили придобиване на дялове, нали, това е такава equity deal, да кажем, купуваш дяловете, буквално дето го купуваш дечките или акции, дялове, в зависимост от юридическата структура и компанията ти ставаш не собственик на цялото юридическо дружество. Това от една страна е по-рисково, защото в тази компания може да има някакви скрити скелети, там някакви заеми, обещания и така нататък, които не ги знаеш и трябва да ги откриеш. Но ти можеш да защитиш после. Но от друга страна пък там няма спор какво си купил. Ти си купил всичко по тая компания. Тоест няма нужда да описваш много подробно какво купуваш. Докато при другата сделка, която е asset deal, ти купуваш клиенти, купуваш ето тези хостинг акаунти, ето тези сървъри, ако ще купуваш сървъри. Защото, например, сега може да не искаш да купуваш сървъри, тези сървъри ще ги плащам 6 месеца, аз ще изместя клиенти на мои сървъри, след това тези сървъри си ги правите каквото искате. Нали, например. Да. Купуваш тези домени и така нататък, но това трябва да се опише пак. Т.е. там пък има риск нещо, докато пуснеш, ще окаже, ама това ти не си го купил. Не искаш и това да го купиш, нали? Тоест, не вземай такъв случай, но теоретично е възможно, нали, да се случи. Тоест, тук пак много добре трябва да подготвиш какво купуваш и това е тъй наречен asset deal или просто си купуваш активи, нали, на български сделка за активи. Все едно си купуваш шкафове, нещо такова, само че това са клиенти. След като си подпишеш този предварителен договор, където до голяма степен са уточнени основните параметри, като цена, какво купуваш, в какъв срок, обикновено се почва с този due diligence, те наречен, нали? Т.е. ти проверяваш усеща компания, дали това те, което сте обещали и което сте казали, отговаря на истината или няма да откриеш още нещо. Значи те сте казали, имам 1000 хостинг акаунта и на година те не носят 100 000 евро. Нали, съвсем наизуст. Обаче може да продължиш да кажеш, ще имат 800 хостинг акаунт. Това вече означава, че трябва да се пазарят за цената, нали, на ново.
може да се окаже, че на филиал е 100 хостинг филиал. Ти викаш супер. Нали? Но ти проверяваш, нали, това са най-прости неща, естествено, проверяваш какво купуваш, проверяваш хората, зависи как се разбрал с хората, ще ги вземеш или няма ли ги вземеш. Нали, ако е equity deal, когато купуваш юридическото дружество, те хората с част от фирмата ти, те идват, те няма как. Може да има някакви договорки да ги задържиш или колко си време, но не ги държиш. Ами това вече ти като купиш фирма, това се е твое решение. Да, може да се разбереш, че имали сме такива преговори, ами трябва да им дадете някакви бонуси и така нататък, но то също, ти ако си даде бонуси, това се отрази на цената, така че нали, всичко вече отива до преговори. И по време на този due diligence се проверяват всички тези неща, проверяват се външни, да речем, искаш им финансови отчети, искаш им счетоводни документи, данъчни декларации, дори такива външни банкови изречения, защото той може да ти каже, ами ето, те 1000 клиента ми плащат 100 000 евро, но в банката са му влезли 20 000 евро, да кажем. Ти му кажеш, какво стана? Тоест има някаква аналогия с придобиване на имоти. О, да, то се придобиване. Нали? Ти трябва да направиш максимална проверка на това, което купуваш. Да. Нали? В крайна сметка, както имота проверяваш, нали, нотариални актове, предишни собственици, дали не е заложен. Това също проверя, дали не е заложена тая фирма. Може да има запори от НАП, може да има всякакви неща. Всичко това трябва да го провериш, защото нали, и те са длъжни да ти предоставят максимална информация. Те са длъжни малко много да ни скриват информация. Защото след това оказа влияние и като през това бе на due diligence може да почнеш вече да работиш по финалния договор, който е за придобиването вече. И там пак се залагат естествено цена, срокове на плащане. Ако трябва в този период може да се предоговори цената в зависимост от какво се открива по време на due diligence. Може да се случва нещо по време на due diligence. Обикновено това отнема поне 3-4 месеца, може и 6 да отнеме. Може нещо да промени в бизнеса на самия продавач. И ти да не искаш вече да го купуваш. Да. Всичко се случва. Обикновено тъмшита рядко, поне на мен ми се случва да има неустойки. Ако не стане сделката, не става. Той и двете страни си носят някакъв риск. Да. Те затова трябва предварително да се опознали. Това е най-сложното пред сделките, поне от моя гледна точка. В крайна сметка ви влизате в един joint venture малко. Той е придобиване, но ти трябва да вярваш, че тези хора наистина искат да те купят, а не са някакви, които просто си играят на големи. Които искат да проучат. Или искат да те проучат, защото това се практикува. Казват му data gathering и data harvesting. Не искаме да ти купиме, почвате и накрая ти казват, не искахме това някаква измислица, нали? Сваляме цената с 50%, те си ясно знае, че ти ще им откажеш, нали? Пък ако се гласиш, окей, чудесно. Нали? Това се практикува. Не сме го правили. Ние имали такава ситуация по време на due diligence с едната компания, която искаше да ни купи. Те казаха, всъщност, без причина, всъщност трябва да сменим малко структурата, не искаме еди коси, искаха да предлагат цена и някакви други условия, и ни казахме, нямаме сделката. Да. Загубихме и двете страни време, загубихме някакви пари за консултанти, адвокати и така нататък. Да. След това вече живи здраве, ако всичко е наред, подписваш договора и плащаш вече спрямо условията по сделката. И другото важно е, че в договорите обикновено се залагат такива условия и неустойки, дали все пак това, което купуваш, отговаря на истината или дали е било предварително експознато. Тоест, ако те сте обявили, да речем, имам този договор за кредит и трябва да се върнате заеми или с този доставчик съм поел ангажимент, че след някаква дата ще не се вдигне цената. Да. И те са ти го предоставили, ти ако си го пропуснал и по-доставчик ти вдигне цената, ти не можеш да се обърнеш към тях и да им кажеш, тук ми вдигнаха цената, искам неустойка. Защото те са ти го предоставили, ама ако не са ти го предоставили, може да искаш някаква компенсация. Това се описва в договорите обикновено. Добре, т.е. 20-та година вас ви почват Bluehost, след което... Teamblue не, те още първата година почнаха преговорите. То отне доста време това нещо цялото. Обикновено са бавни тези процеси, 6 месеца оптимистичен срок.
И тук това, което ми е интересно, т.е. вас ви придобиват и след това вие, докато сте вече придобити, но още в управление, придобивате... Ние така се бяхме разбрали с тях, че ще трябва да останем известно време, поне след това в компанията, в нейното управление. И получихме информация от тях, че ICN в случая искат да излязат от техния бизнес, да се продадат и не се включихме в наддаването. Имаше и други. Добре, тук искам малко да направя един завой. До сега си говорихме за due diligence и с така по-суха материя, бих казал. Бих искал малко да поговоря за емоцията на продажбата, за може би его частта, т.е. нали, какво е чувството и как се взима решението да продадеш нещо, което толкова много години си градил. Не само да го продадеш, ами и да ти се падне възможността да купиш един от най-големите си, може би най-големия си конкурент, след като си продал и въобще как се отрази цялото това нещо? Ами, нека започнем да речем с ICN, после ще кажа за другото. Ние победства с ICN, нали, с Юлиан и там с Датно и през годините много път сме си говорили да ги купуваме, но не бяхме стигнали до някакви до нещо конкретно, нали? Те не искаха, нали? Ние сме се познали. Тук в България, знаеш, всеки познава всеки. Малък е. България не е голяма държава. Събития, хора не мислиш, събития най-малкото. Просто никой не сме били някакви такива агресивни конкуренти. В смисъл, агресивни сме били от една точка на пазарно поведение, но не и някакви да си правим някакви номерца и такива работи. От една страна те бяха решили, че иска да се продават. Те бяха решили. Така че за нас беше основното и другото е, че Team Blue бях казали, трябва да ги купим. И това, нали, тегаво по преговорите, защото ти като знаеш, трябва да ги купиш, не може да си много агресивен с цената и има игра, но винаги и такива малко по-големи сделки, ние сме работили с консултант. M&A консултант, това е почти задължително. Защото той много добре успя да балансира твоята позиция, може да го играе, може да играе всякакви роли, да кажа, които ти не можеш. Нали. Той може да каже, моите клиенти толкова са обидени и така, нали, смисъл. Различни неща. Малко като брокерите, както с имотите, но M&A консултант е доста по-сложно, защото трябва да познава все пак малко и много бизнеса, но M&A консултант много помагат и двете страни, и доста често и двете страни, когато имат, те се договарят и си играят, нали, те си знаят и номерцата малко, но е интересно. Но е много полезно, както ти трябва и адвокат, нали, защото ти не си юрист, нали, но всеки ще трябва адвокат. И там с помощта на консултантите успях да се договоря доста добри параметри, мисля, че и за ICN, и за нас като купувач. Нали. В крайна сметка, щом са подписали, значи са доволни. Да. Както казваше един път приятел, нали, за да имаме сделка, трябва двете страни да не са доволни. Нали, но да кажем, че щом сме се подписали и е изпълнена сделката, значи е стигнато до някакво съгласие. И беше предизвикателно там с тях, защото през годините, нали, сега ние не сме били безгрешни, някакви клиенти са били преместили при тях, сега се върнаха, са се върнали по един различни причини, може цена да ни е харесвала някаква политика, ние бяхме за някакви политики доста стрикни, за разлика от тях, нали, и имаше някакви такива предизвикателства. С техните хора те бяха научени по един начин да работят. Също това беше най-голямото предизвикателство. Нали. Там имаше някакви други условия, свързани с персонала, защото там също беше asset deal. Нали. Тя компанията като ICN, нали, те смениха името, нали, това беше по договора, но тя като ЕИК, нали, тя съществува и мисля, все още съществува. Така че не само купихме клиентите и услугите, на които се предоставяха. И да ти кажа, поне ние много вече не го искахме. Ние бяхме
приключим нашата сделка и много не се занимаваш това, но все пак мисля, че го направихме и ги интегрирахме доста добре в компанията. Иначе, вече те как се заявят за решение да продават, аз имам едно обяснение, но то не е за толкова голямо аудитория, нали? Но те бяха решили, че искат да излязат по този бизнес. Защото все пак има преди, че бизнесът си е натоварваш. Нали? Просто си е 24 по 7, имаш персонал, хора, един напуска, трябва да вземаш нови, имаш клиенти, кой е доволен, кой е недоволен, имаш регулаторна среда, която се променя. GDPR и с NAP почнаха по-сериозно да следят. Нали, знаеш, там наредба М18 и така нататък. В смисъл, регулаторната среда се промени. Мисъл, правите на бизнес, тази с една идея по-трудно и съответно по-скъпо. И ти в момент си викаш, аз за какво го правя. Нали? И в нашия случай беше малко по-различно. Ние бяхме стигнали някаква граница, където ръста не беше много... Не ни харесваше много ръста. И растяхме, но с по-малки темпове. Другото е, малко бяхме стигнали някакво ниво, някакво състояние, което е описано, поне според мен, му казват иноватор с дилема. Не знам дали си го чувал. Не. Това е, когато в някаква компания, която е работеща и стабилна, трябва да направиш някакво по-резки промени. Представи си, че си ето сега, в момента сме в такъв момент, ти си заречен софтуерна фирма и работите си, имате си процеси, там къмитвате си GitHub тестове, в един момент идва AI и ти трябва да правиш рязка промяна. Обаче, ако се стигна до ниво, където обаче, знаеш, че сайто наш е много натоварваща. Говоря като до толкова работа, тя може чисто психически, емоционално много натоварваща и ти не искаш да направиш. И едната ти посока, или не искаш, или се преснява, че имаш капацитета, или знанията, или всякакви ресурси да я направиш. И тогава намирането на някакъв екзит, или може да е частичен, т.е. да си вкараш партньор, който заедно да направите тази промяна, е възможен път. И ние бяхме малко в тази ситуация, ние бяхме стигнали някакъв лимит в България и точно бяхме тръгнали в Сърбия, но там нещо по-трудно тръгнаха нещата, повече видяхме, че трябва доста сериозни финансови ресурси да се отделят и други предизвикателства и си казахме по-добре да имаме някой по-голям международен партньор, нали, с който се работи. Да говорим, че това иноваторство дилема е по-скоро за технологично развитие на компаниите и ние също имаше някакъв момент, където ти знаеш, че сега трябва да им имплементира някакви нови системи, чисто технологично, само че аз докато ги имплементирам, скоро да си щупя сегашните системи. И реално аз да имам някакъв период, където ще имам негативи, повече негативи от позитиви. И нали, доста компании, например, един от примерите, който казват точно с Nokia. Нали, Nokia не са искали да минат на тъчскринове. Реално. Не знам, че не са искали. Те това бяха лидерите. Точно така, те са имали 80% пазар с дел света или нещо такова, може да се представиш. Те нали, има такива истории, не знам колко са време, където си казва, кой си купи този iPhone, виж как го изпусна и то му се чупи дисплея, пък нашия ги фърдаме и не се чупят. Нали. Да. Те са, нали, но дори те вътрешно това да се били в самозаблуда, пак това ти е някаква дилема, аз сега ли да вкарам много ресурс, да създам някакъв нов продукт, да си щупя всички сегашни продукти, аз да кажа, те не са хубави. Да. До сега са ви казвам, че са хубави, но сега ви казвам, че вече не са хубави, трябва да си купувате новия продукт. И не знаеш как ще приключи това нещо. Може ти да щупи всичко, ама да не се оправят. И ние затова решихме, че е по-добре да се намери някакъв международен партньор. Мислихме и за joint venture, т.е. да не е пълен екзит, но накрая решихме, че пълен екзит е по-малко рисков за нас, защото ти като оставиш миноритарен акционер, ако все пак искаш да излезеш, ти няма на кой друг да продадеш дяловете, особено ако е публично търгувано дружество, имаш акции, които са на борса, така може да ги продадеш. Обаче, когато ти е ООД, ти тези дялове няма на кой да ги продадеш, друг, освен на мажоритара. И той ако не иска да ги купи,
Аха. Не може да кажеш на сила. Има някакви начини, обаче са трудни в някои случаи. Добре, т.е. за тебе беше по-скоро... И ние искахме, и с това ми бяха и разговорите с тях, за съжаление не се реализираха някои неща, да тук с тяхна помощ да развием балканския производство. В Сърбия, Гърция не се случиха обаче точно така нещата. Да. То дойде, нали, COVID се случи по време на сделката и след това продължи известно. Се промениха нещата. Ние им помогнахме да... Силно казвам, помогнахме до някъде, поне малко им помогнахме да купят една гръцка компания, Teamblue отделно. Те си я купиха, нямаше нищо, ни само там ни свързах на малко и много. Но, например, нашата идея беше да си купи през... Ние да я купим, нали, техните ресурси, ние да я управляваме, но не се случи и изобщо се промениха. Ние искахме да развиваме повече, дори да не сме собственици, да развиваме бизнеса, да развиваме средата, да развиваме екипа, защото това също ми имаше... тук ние губихме хора, защото ти казват, ами то вие сте българска компания, няма да ме пращате в командировки в чужбина, нали, няма много къде да раста като позиции, например, което до някъде си беше така. Защото в една компания с 100 човека имаш някакъв лидершип, 10-15 човека, и ако някой от лидершипа не ти напусне, няма някой много как да го повишат, да стане на по-лидершип позиция. Някакви хора, да речем, като са работили 5-6 години, искат някакво повишение. Било само за финансово, нали? То финансовото най-лесно може да го дадеш. Искат някакво чисто такова менеджмент повишение. Да се чувства. Да. Добре. Мен много ми е интересно, обаче тук влизаме в една така интересна част на разговора, т.е. ти правиш екзит на хостинг компания. Интересно ще ми да кажеш как се чувстваш след това ти лично, нали, т.е. ще си вземеш почивка или дали се почувства облегчен, нали, по-скоро може би ти беше, имаш някаква носталгия, но това път се случва интересно, че няколко години по-късно ти започваш хостинг компания. Което за мен е вау, смисъл и, нали, защо избра този път, защо този пило ми избра да знам да си почиваш или да... Аз знам, че си пробвал други неща, си действа други неща междувременно, но защо се върна? Как се чувстваше първо, нали, след екзита? Едно. И две, защо реши да се върнеш отново към TPT сървъри, хостинги и всякакви такива неща? Да, ще се опитам да разкажа. След придобиването в интерес на системата имаше момент, където имаше облегчение. Защото самия процес на сделката и на due diligence и на подписване и така нататък, особено по време на COVID, защото тогава удари COVID, беше много стресиращо. Наистина много стресиращо. И от една страна облегчението дойде, че това приключи. От друга страна облегчението, което между другото купувачи разчитат на това, че ще искаш да затвориш сделката и могат да се опитат да натискат повече и за цена и така нататък. От друга страна, когато ти си собственик на такава компания, която има активи, има хора, ти носиш отговорност, имаш много клиенти, ти носиш отговорност, но аз така го възприемам, отговорност към клиентите. И нали, винаги в главата ти стои, поне на мен, я сега не знам дали на всеки човек, си викам, тези сървъри, наши са в дейта центъра и всичките сървъри са там. Ако нещо стане с този дейта център и изгори, например, няма рекавари, нали, буквално. Ти дори да имаш, ние нямахме бекъпи в друг дейта център, в момента, например, с JustCause имаме бекъпи в друг дейта център, чисто технологично. Да. Но ти да ги имаш тези бекъпи, говорим за почти петабайт информация. Това са 1000 терабайта. Нали, ние сме били някакво супер голям, смисъл, по-големите сигурно работят с десетки петабайти, но да за нашия мащаб си беше много. Имаме стотици сървъри, железари, стотици, шкафове пълни с сървъри. В България ти сега, ако отиш при която и да е фирма и кажеш, дай ми 200 сървъра, в най-добрия случай ще кажат, след 3 месеца може и да дойдат. Wow. Да.
Тоест ти нямаш бързо, дори да имаш бекъпи, нямаш бързо как да обезпечиш да цялата направиш инфраструктура. екрана. Да, окей, може да кажеш, добре, отивам в Амазон, веднага всичко. Но дори там да ги налееш тези петабайти информация, То няма ще да трябва да сменят IP адрес, така нататък. В смисъл, това беше някакъв дизастър, такъв сценарий, който се въртял в главата на винаги тебе. малко стои в бекграунд. Нали? И когато вече друг е собственика, малко ти олеква. Аз това си го бяхме говорили, той даже до някъде, той може би ме вкара в главата, който беше на дейта центъра собственика и те нали, също екзитнаха към голям инвеститор. И той каза олекна, защото аз ви, той това се присняваше, ми ще се запали, ще падне сградата, нали? Ти си представяш такива най-кофти сценарии. Ти нямаш рекавали, нали? Тоест... Чакай, че са и аз поне винаги си правя бекъпи на Да, но нали, към мащаба, като е малко по-голям, е по-трудно, нали? И в крайна сметка винаги опира до цената. Тоест той клиента може да иска да имам в три точки по света, отдалечени на 5000 км бекъп, ама няма сторис да ти видим двойна цената на хостинга, за да го имаме това. 90% няма да са склонни, от сега ти го казвам, може би и повече от 90%. Или само ти като им кажеш така, те му кажат, да, аз съм много склонен, обаче като получи фактурата, ще е по-различно. Това са нормални човешки реакции, аз не го казвам за да обидя някой, нали, но крайна сметка хората си преценят за какво плащат и колко струва. И когато вече е друг собственика, може би гледаш от една друга гледна, малко се променя това. Другото е, че нали, тя компанията беше печеливша, нямаше финансовото време вече в този момент. Нали. Не, че някой е имал някакви сериозни финансовото време, но не е имало да мислиш, ще мога да платя и такова. Но дори ако нещо се е случило, винаги вече знаеш, че може да поискаш от собственика някакви пари и той ще да даде, за да се решат някакви, ако се наложи някакви кризи. Не е имало такива ситуации, но малко или много имаш гръб, иначе нямаш гръб. Буквално, иначе само това са собственици, виж се решават проблеми. В крайна сметка, като си имаш апартамент, той са наводни, това е твой проблем, да, като цяло. Така че това е едното. Другото е, се започна новия бизнес. Значи ние след като излязохме, почнахме един нов бизнес, което ние малко се надценихме и малко надценихме реалния пазар. И той тръгна, но много бавно и не като не се искаше. Да не говоря, че част от нещата бяха свързани с хостинга, част от карусите. И решихме да си направим една отдавнашна мечта, нали, която не беше да имаме хостинг в Щатите. И реално ние първо стартирахме jethost.com. Като американска компания, тя има си американско дружество, което се в Щатите, тя се работи като там. Да. В Щатите и от тук нали, си обслужваме клиентите. Но когато го стартирахме, почнаха доста приятели да ни пишат и на мен, и на Методи, на другите. Айде, пускайте пак и за България. Такова искам да работя с вас. Просто имаме някакви приятели през годините, буквално така ги разглеждам, които ни познават, които ни имат доверие и биха работили с нас. Но така доста време се чудихме в интересност, дали стартираме пак за България. И в крайна сметка решихме да го стартираме, защото буквално почнаха някакви хора да си купуват от България в Щатите. Оборудването тогава поне беше само в Щатите. Да. И ние си казваме, то дори това не е изцяло легално, защото GDPR забранява на български компании да разполагат клиентски данни извън България. Извън Европейския съюз. Това не го знаеш, това е интересно. Да, и ти трябва да си в Европейския съюз. Да. И не, че някой толкова ще да те следи, да те хваща, особено за някакви сайтове, да кажем, но ако имаш e-commerce клиенти, нали, това са клиентски данни, които ти не си GDPR compliant. Ако нещо стане, клиента реално ще носи отговорност. И ще че това не е окей. Да не говорим, че чисто физически
щатите е далече, имаш малко по-голяма латенси, нали, не е оптимално. да залежеш, да използваш CDN, Cloudflare и така нататък, няма как да избягаш. Да. И решихме да стартираме това в България. Тук две неща. Първо, поздравления, смисъл след това, което ми сподели за тия мисли, които си имам в главата, се върнеш пак в същото нещо, ти ги имаш пак. Нали сега, то може, това е нещо, което ние го познаваме, много начало, по друг начин, много грешки, които през годините сме се учили. Не са били някакви фатални грешки, някакви малки неща. Сега се опитваме да не ги правим, да почнем fresh start. То пък дойде с вас с AI, буквално променя всичко. И в положителен, и в отрицателен смисъл дори. Нали, то няма изцяло положителни неща, нали знаеш. И тук имам два въпроса. Първото е добре, стартираш JetHost след успешният ти екзит. Първо, как изобщо се случва чисто легално това, предвид, че нали, ти си подала скоро компания в България? Ние имахме non-compete, нали, т.е. да не се развива такава дейност за България. За България. Не беше само за България, сега не мога да споделя ведомство, но той изтече. Той винаги е ограничен с някакъв срок. Нали, някой да го поиска, никой адвокат няма да му даде съвет да подпише неограничен срок от време, ти се съгласяваш да не го решава бизнес. Нали, говорим, че такива клаузи в някакъв случай могат да бъдат и противоконституционни или против някакви там право на бизнес, защото не може безкрайно да се ограничават някакви права. Тук ми изникне още един въпрос. Тоест, добре, стартираш JetHost, какво искаш този път да направиш различно? И това е едно, и две, защо се насочи към щат? Сега може да прозвучи, аз го казах реално преди малко, може да прозвучи такова малко по-национално, но това си ни беше мечта. Да работим в най-големия пазар на хостинг, от една гледна точка, защото ние някакси не беше останало това, че в България ударихме някакъв лимит. Буквално стигнахме до всички клиенти, които можеше, или почти всички. И тук вече идва ограничението на пазара в България. Ти не можеш да растеш с клиенти, единствено може да увеличиш с увеличавайки нали, ние му казваме revenue per user, т.е. колко пари може да изкарваш от един клиент. Това може да се увеличава на цените или да им дадеш повече, да си купят повече неща от тебе. Което пак което е доста трудно. В смисъл, то не е, че да придобиваш нови клиенти не е трудно, нали? Но да им продаваш повече неща на съществуващи клиенти пак не е лесно. И някакси в щатите пазара е много голям, но е супер конкурент. В смисъл, там са най-големите играчи и ние се вярваме, че можем нашия експириенс да вземе някаква част от пазара. Сега най-вероятно, колкото не иска, няма да стане GoDaddy, може би следващите, но знае ли човек, сега с тези AI неща, как се случват, ще има disruption сериозни. И другото е, че така като гледам, сигурно ще има някакво пивотване към нещо различно, нещо по-съвременно и това ще е всъщност част от бизнеса през следващите години. Но е много интересно, както има много близки неща до България, например клиентите са по-зарази цена. Факт е, американците. Има и много разлики. Например, голяма част от подновенията са автоматични. Клиент си въвежда картата и си върви. Директно да скарат. Да. Но пък може да седят, може да пуснат чашбак, реквести и така нататък. По-различно са някои неща, но интересно и предизвикателно. Колкото знам, ти успешно вече придобиваш компании и в щатите. Да, 2 компании сме придобили до сега. Една малко по-малка миналата година и тази година една малко по-голяма. Януари месец затворихме сделките точно след нова година и сега буквално следващата седмица започват вече миграциите на клиентите към наша инфраструктура. Поздравления. Наша малка подготовка. Как се получава? Да скажи ми повече от българска компания отива и изкупува американски компании. Това звучи ясно.
Сега, там си има други предизвикателства, понеже тук ние малко бяхме така разглезени. Тук буквално всеки човек ти е на 2 телефонни обаждания. Да. Буквално може да се свържиш с президента, ако решиш, нали, от днеска за утре, ако решиш, може да намериш вероятно контакт. В щатите никой не те познава и това и съответно хората няма доверие, защото не те знаят кой си, от някоя държава, другия край на света си и така нататък. Особено с тази втората компания по-голямата, нали, част от работата ни беше ние да се срещнем с продавачите. Всичко онлайн се случва. Не е ходили за сделка. Диджитално изобщо иска. За специална сделка не сме ходили. Да. Всичко онлайн, тя пак е такава асет-дил, нали, не се купува юридическо дружество. Да ги убедиме, първо, че ние разгледаме от хостинг, защото те са стара компания, от 96-та година са основали 30 годишната. От бащата на сегашния собственик. Семейен бизнес. Той сегашния собственик се е дръпнал, реално, други хора управляват, но все пак той си е собственик, има си някаква намеса там. И човек искаше да се убеди първо, че се дава клиентите. Той ги продава, но все пак, нали, както и ние бяхме, нали, като това е част от обикновено такива сделки, на кой продаваш? Това има значение. Тоест, дали продаваш на фонд, дали продаваш на конкурент, клиентите как ще реагират, това има значение. Той искаше да убеди, че ние разбираме от хостинг от една страна. Ние ги убедихме, разкарахме история, доста си ни паснаха някои виждания, чисто човешки, нали. Това е част от нещо. Не казвам, че е основното, но е част. Другото все пак трябва да убедиш, че имаш пари. Малко или много. Това също беше част от разговорите. И после трябваше да приключим на сделката. Имаше предизвикателства. В щатите няма много таргети, нали, ние не ги познаваме, това е другото. Работиме с посредници, нали, които буквално първоначално беше като търг с тайно даване. Ето ви, нали, ние си искаме в някакви предварителни данни, даваме една оферта и могат да ти кажат, имахме, не други компании бидвахме, не го печелите. Заради цена или заради? Обикновено заради цена. В случая тя ги спечели. Да. Я споделям цена, не знам. За нас, ако се екзекютне правилно, ще е доста добре. Какви са ти от тук нататък целите, реално? Какво Любо иска да постигне през следващите, да кажем, 5 години, 10 години? Целите са свързани с тези бизнес и говорим за по-професионални цели, иначе включно качество, аз имам семейство, сега дъщеря ми тази година е докторантка, ще се кандидатства, надявам се да я приемат, сина ми след няколко години той, така че там се случват нещата, да кажем, сме живи и здраве най-важното. Има ли интерес към бизнеса? Сина ми има, дъщерята не. Тя е съвсем друг профил, няма никакъв интерес към бизнес и такива неща. Смисъл интересно е да си говорим, но няма интерес да се занимава тя. Поне за сега. Не знаеш, човек се променя, след някоя друга година може да е по-различно. В персонално качество целта е, нали, да се утвърдим позициите и в България, и в Щатите. Не искам да казвам, това ни е по-сериозния фокус и на двете места искаме да работиме целенасочено, да работиме професионално и клиентите да са доволни, да ги задържим и работим много дългосрочно с тях. Много е различен начин на придобиване на клиенти. В България се случва по един начин, тук ги познаете повече хора, но това не изключва маркетинг всякакъв, който се прави. Нищо не е само себе си, нищо не е автоматично. Нали, не са всичко изисква някакви усилия. В Щатите там трудното е да ни научат, да ни познават, нали, защото това е предизвикателство. Ако успеем да направим още някое придобиване, ще е плюс. И единично да ни се увеличават клиентите и да развиваме партньорски програми, да работим с агенции повече и така. Но поне на този етап нямаш идеи скоро да екзитваш, по-скоро искаш да го развиваш. Не, значи
ние първоначално бизнес не сме го създали с идеята да го продадеме. Сега, по принцип, преди това се базикахме, този бизнес няма да го продаваме, ще го оставим на децата, ама тези неща не ги решаваш сам, нали, имаш средата. Тоест, не знам, по принцип, следващото години не виждаме, най-малко няма икономически смисъл да продаваш бизнес, който те първа е млад и е нов и се развива. Да. Ако след 10 години живи и здрави всичко е наред, не знам, тогава пак е живи и здрави, ще се говориме. Ако децата не имат и моите, и на другите колеги имат интерес да го развиват или по някакъв друг начин, не знам какво ще се случи. За сега нашето намерение е да си развиваме и да си развиваме бизнесите и да направим нещо готино и полезно за клиентите. Както виждате, Любо е извор на знания. Ще намерите в описанието на клипчето PDF с негови ценни съвети към вас. Ако ви хареса това, което правим, абонирайте се за канала, ударете палчето и споделете в мрежите, това ни помага много. Аз бих искал да помоля Любо за така един затварящ съвет, по-скоро въпрос, съвет към млади предприемачи, какво ако сега някой иска да стартира бизнес, какво по-скоро би му казал да развива компания, която да е дългосрочна или по-скоро търси бърз екзит? Тъй като ти си специалист това и как? Много трудно се дават такива съвети, защото най-малко то зависи от човека. Аз съм винаги бил фен на да се работи дългосрочно, така че такъв съвет бих дал. Да не се гледат краткосрочни резултати, да се гледа по-голямата и по-дългосрочна картина. Със сигурност това, което е голямото предизвикателство за всеки един нов стартиращ предприемач, в момента е свързан с AI, т.е. доколко хора, доколко да работиш с AI агенти и така нататък. Има вече такива истории много интересни. В крайна сметка хората все пак си остават. Няма много трудно ще продаваш от някакъв продукт или услуга само на AI агенти. Сигурно ще има и такива, но в крайна сметка накрая хората купуват. Така че това ще е голямото предизвикателство, къде ще е баланса, колко бързо ще се случват нещата, къде ще трябва да се правят компромиси с хора, къде с технологии. Но в общи ни препоръчвам на всички да бъдат смели, да се опитват да мислят така по-разчупено, да не се водят твърде много по тенденциите, защото ти ако само следваш някакви тенденции, те всички други ги следват, ти не си различен. Трябва нещо да правиш малко по-различно, за да изпъкнеш. Да внимаваш пък и друга страна, да не се луташ постоянно, особено с AI, това е голям казус. Нали? Буквално тулове, които 3 месеца всички казаха, това е най-якият тул и всички ще го ползват, вече в момента никой не ги ползва и ти ако си инвестирал твърде много време в предишна тул, ти буквално си загубил времето. Другото е трябва хората да учат. AI ми много помага, ама ти ако не знаеш какво правиш, какво искаш, няма той автоматично да ти налее знания в главата. И другото е търсете баланса между бизнеса, къде ще го развиват сами, къде трябва да правите придобиват, не се затваряте в рамки, особено в България. Според мен много бизнеси могат да пораснат и много повече да се развият, ако се ориентират към малко по-стратегическо инвестиране в придобиване на конкуренти или на близки съпътстващи бизнеси. И мислете наистина по-бизнес в някои случаи и си гледайте много финансите. Супер, много ти благодаря за участието, за мен беше чето интересно и полезно. Благодаря ви на вас, че останете с нас и следете ни и до следващия епизод. И гледайте видовите гости на Тео. Благодаря ти, Любо. Благодаря и аз.